И здравейте отново от Доха, аз съм Тодор Ангел, ще направя кратък геополитически преглед на света и обзор на военните конфликти. Първо с най-новата новина. Руско-украинската делегация преговаряха сами без никакъв резултат, но това е много силен сигнал за разтопяване на ледовете. Другата седмица тук в Доха пак ще се пробват да достигнат до някакъв резултат. Интересното е, че може да има по-сериозен пробив, защото ако руснаците до другата седмица продължат с ударите по тези станции, за които ви казах, 750 киловолтовите станции, които свързват украинските АЕЦ с енергомрежата, те вече, украинците, доста ще са поумекнали, защото на практика това означава другата седмица вече в Украйна да няма ток. Навсякъде режима на тока да е 20 часа, което на практика означава липса на ток. Но ще видим какво ще се случи. Сега набързо започвам от конфликта на Тръмп с Европа. В интерес на истината, ако сте забелязали, първо ще се върна малко назад. Преди няколко години в Щатите започна един процес на фалити на банки. Аз съм го анализирал, върнете се в моя канал и си го прочетете. И едно масово укрупняване на банките, като по една случайност, което не е случайност, разбира се, а малките банки бяха погълнати от основните банки, които са акционери на Федералния резерв. Това всичко е статистика, това си го има, това може да го проверите. След което това нещо изчезна от новините. Като този процес той трябваше да прелее в Европа, защото по същото време започна и специалната военна операция, по същото време американците сложиха ръка върху енергоносителите на Европа, вече се пренасочиха доставките на газ, на петрол, на всичко, знаете, да не се връщам назад. Но, т.е. тръгна една, точната дума не е глобализация, но едно пренасочване на търговските потоци, на суровинните потоци към щатите, паралелно с укрупняването на американските банки. И следващата стъпка беше експанзията на американските банки в Европа. Тя вече е започнала, но логическия завършък беше след като американските банки, 10 най-големи, приберат щатските банки, след което да приберат и европейските банки. Тоест континента да бъде затворен и суровинно, и финансово към щатите. Но дойде Тръмп на власт и точно тази финансова експанзия в момента е леко спряна. И тя е леко спряна, казвал съм защо, казвал съм как, прочетете пак моя анализ за крилата, които противостоят и воюват. Защо го правя това отклонение? За да разберете един много важен факт. В момента Европа е ресурсно подчинена на щатите. Тя е подчинена и материално на щатите. Европа е подчинена като фундаментална